Завият ли очите ми с дантела? Посипят ли ковчегът ми с пръст? Загледай се в крилете на орела, разперени като надгробен кръст, и запомни, че мъж не се жалее с пресипнал глас и сълзи в очи. Мъжът обича вино да се лее. Мъжът обича песен да звучи. Мъжът обича с вятър да се бори. Мъжът обича мирис на тютюн. Той никога на колене не моли. Заклева се в хляб и в куршум. На колене мъжът е като знаме, пречупено сред бойното поле. Мъжът е мъж, когато се изправи и тръгне пред препускащи коне. И ако ти в орела ме познаеш, снагата си по пола изправи. Запей ми песента, която знаеш, единствено от нея не боли. Разлей ми вино, за да се опия. Цигара запали да ми дими. Повикаш ли ме, няма да се скрия. Поискаш ли ме, хлябът се луни.